Големи зрители на моя канал. Здравейте! Тук е пълно с идиоти, еги отзад. Наредили се. Майка ми, брат ми, приятели, бащи, сестри, всички са тук. Сега отваряме наградите от Food Champions, да видим какво ще се падне, защото иначе трябва да си даваме парите, а сега ще отваряме без пари. Какво там някой се смее? Там някой се смее! Хайде! Аз съм първо от Division Rams. Говори по-силно. Не мога. Ето тук на микрофона. Кое да вземе? Ми не знам кое да вземе. Трейд Валиант трейд. Ако ги ползваш за SBC-те, ги вземи и те да отваряме повече хората, да видят повече пакети. Добре, първо отваряме от Division Rivals, така ли? Аби да. Дай другите да отваряме всичко наведнъж и носите друго сега. Не може сега всичко наведнъж. Чакай. Ей, тук е много пакети, бе. Айде, ей, стискайте палци отзад. Не. Нищо не, бе. Има още 126 пакета. 1000 коинс. Гушкай. Това са много хубави пакети, ама. Топа, веднага ги разбира. Аз въобще не знам какво се случва, той е лун. Това е някакъв добър, бе. Не, не, аз не мога да ползвам. Това ще го правя. Е, оня не вратар, не стига, братко, ти кажа, сега трябва го фърнам, бе. Сега трябва го фърнам в кофата. Да. Е, стига, бе, братко, той струва 50-60 хиляди. В кофата го фърлихме, така ли? Ага. Защо не ми отвори награди да мога го продам поне, бе? Питахте. Питаме. И махи се от тук от тези. Пак е това. Не, бе, някакъв бразилец. Шерфьор, донец. Някакъв лемур. Това е някакъв лемур. Прича ми на тебе, Иван. Покажи се. Айде тука, тука, тука е истината. Е, какво? Добре ли? Да. Кош, аз имам да си за него. Вземи това, моля ти се не ми говори. Вземи го това кошлич, той е сърбен, наш човек. Как сърбен? Сърбен, наш човек. Взимай го, въобще не ми говори. Тука са. Е, това те пак леви бекове. Е, ми това вземи, дай той. Е, за какво ти е това леви бекове? Вземи пици цици, айде. Това цици си иска да си дойде при нас. Ей, ей! Колека! Саме, моят телефон е дома, ама трябва да си вземе някои роти. Епсе, не си вземе. Е, няма какво с това си качвам. Добре. Ай, майка ми ще не сте. Добре. Честния, бе. А, такова, ти си вече в ефир. А, там ще ти вземе някои местото после. Кое место? Моето ли? Сета, не става колко. Маската да. Айде последните пакети тук, само хора да посажат. Отвай, отвай. Айде аз да сутам. Ти там, ама. Те са там долу по това. Ти трепа цялото ми напасно. Всичко е там. Айде, бе. Айде бе, тапанар, айде се падне а нещо, бе. Ама защо от мен му? А защо му нали така? Е, сега ще... Ама ешки. Е, са. Ай, последни, за какво играхме толкова много, бе, батко? То нищо не се падне. Ви му удреш така? Е, нали имаш костич, костич, всичките имаш, да, 90 рейти, хоро. Не се ли кепиш? Какво да се кепа? Пари са тия? Е, какви пари ни не мога по време? Това е джорщия. Той не струва нищо. Той струва 8 лева. Че сега ще видим колко струва тия, направо такова. Ивана още един прилича на тебе. Да, негаре. Ето. Сери. От фулън. Ева да го видиш. Ето. Тебе е същата форма на това. Това е носка. Ева, покажи си това носи, тук ще се удари стената. Това носи удра стената. Това е ударен стената. Това верно прилича на Иван. А, виж, че не. Виж? Верно прилича. Имаш и някаква черна боля. Ето, малко утре. Трябва един час навънка. Е, по принцип да. Признавам си. Пет пакет. Охо, айде. Айде тия пет пакета да видим, ще се пада ли нещо, нема ли се пада. Ще си одим ли? Какво скипваш, бе? Те се вършат същите, същите се вършат в куба. Те са бумеранги, бе. Ей, бе, ей, на ниса се връща всички. Е, на ниси е машина. Айде, не, не, не се падне. Добро, мен, какво обикаля, люди? Къде го знам? Той е професионалист. Лока. Тук ли, тук ли трябва да се бъде? Не, не, не. Не, не. Слава се? Да, слава се. Обаче, не е лошо.
мол продал? Не. Делит. И за какво ме? Окофата. И бати как лемурите. Как вика Ванчо. Е, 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 е. Мога изпълна па... За друго аз би си имам за високи... За високо рейд. Ами добре, това ли е? Я правим, повече друг път. Другия път. Друг клип. Але, чао. Бегайте да си играете лека нощ. Приятно ви беше, мерси. Спас Делев е тука, Ивелин Попов е тука. Това са супер играчите, друго всичко. Ми е сено. Вкарвай ми ги в куба. Аре, чао. И те така. И айде!